Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Илана Левиева Сойер. Европейският съвет заседава днес, очаква се Брекзит отново да е в дневния ред. Кои са другите важни теми от деня, ще научите след минути, а сега първо вижте най-важното, което се случи днес по света. Руският опозиционер Алексей Навални обвини президента Владимир Путин за своето отравяне. Не виждам друго обяснение, посочва Навални в интервю за Шпигел, първо след припадъка му по време на вътрешен полет в Сибир през август. Според западни лаборатории, Навални е отровен с новичок. По неговите думи, само ръководителите на трите специални служби на Русия могат да наредят използване на този агент, а те са подчинени на държавния глава. Кремъл отрича участие. Навални провежда физиотерапия в Берлин и смята да се върне в Русия. Неговата говорителка заяви, че сметките му там са замразени, а апартаментът му е конфискуван. Новото правителство на Белгия с премиер досегашния финансов министър Александър Декро днес положи клетва. Това става цели 16 месеца след избори без ясен победител и след седмици на преговори между 7 партии. Те се договориха за коалиция, която да замени временната администрация на Софи Вилмс, назначена в началото на пандемията през март. Белгия няма пълноценно правителство от декември 2018, когато се разпадна 4-партийната коалиция. Британското правителство обмисля да използва фериботи, извадени от експлоатация, като временни центрове за кандидати за убежище в страната. Рекорден брой мигранти преминаха Ла-Манша миналия месец с малки лодки, въпреки решимостта на властите да спрат притока на хора. Лейбаристите определят предложението за използване на фериботи като безскрупулно, но кабинетът твърди, че проучва чуждестранен опит. Тази седмица Financial Times съобщава, че Foreign Office се е отказал от идеята за прехвърляне на мигранти на британския остров Възнесение в Атлантическия океан. Този час в Брюксел лидерите на Европейския съюз се събират за среща на върха. Знаете, тя се провежда със седмица по-късно заради COVID-карантини. Вирусът не подминава нито един аспект от нашия живот. Там е и премиерът Бойко Борисов. Докладите за върховенството на закона в европейските държави са във фокуса на вниманието. Вчера ви разказахме какво пише в доклада за България, а сега ще продължим темата с нашия кореспондент от Брюксел, Деси Апостолова, която е на пряката ни линия. Привет, Деси! Най-напред разкажи ни накратко какви теми се очаква да обсъждат лидерите днес и утре. Добър ден от Брюксел. В фокуса на вниманието днес ще бъдат изцяло международни теми. Отношенията между Европейския съюз и Русия в контекста на случая Навални и неговото отравяне е една от основните теми. Друга важна тема е налагането на санкции срещу Беларус. Знаете, европейските държави не могат да се договорят вече втори месец за налагането на санкции срещу режима на Александър Лукашенко. Причина за това е, че Кипър е наложила вето върху решението за санкции, защото пък не е доволна от липсата на решение по отношение на Турция. Друг важен въпрос, който е в фокуса на вниманието днес. Турция и Кипър, знаете, са в конфликт заради незаконните сондажи за нефт на Анкара в Средиземно море. Освен това, европейските лидери ще обсъждат и ситуацията в Нагорни Карабах, както и отношенията с Китай. Какво каза Бойко Борисов на влизане? Чуйте. Вижте как изглежда. От всички страни на България. На запад конфликта Косово-Сърбия, на юг Кипър-Турция-Гърция, малко по-надолу Армения-Азербайджан, на север Беларус-Крим. Затова считам, че Европейския съюз много правилно и благодаря на Шарл Мишел, че проведе и много консултации, както и на берлинското председателство на канцлера Меркел, за умиротворяване буквално на нашия регион. Така че възлагам големи надежди на днешния Европейския съвет, който ще продължи утре.
Деси, интересно е какво се казва в докладите за върховенството на закона на другите европейски държави, най-вече на така наречените непослушни членове, Унгария, Полша, Чехия. Чухме оттам противоречиви изказвания. Точно така, държавите от Вишеградската четворка и най-вече Унгария и Полша бяха много критично настроени, след като Брюксел публикува докладите за върховенството на закона. Логично, защото двете държави, Унгария и Полша, са в центъра на вниманието на Брюксел и будят най-големи притеснения, разбира се. Не само по отношение на въпросите, свързани с правовата държава, но също така и въпросите, свързани с свободата на медиите и с атаките срещу журналисти. Виктор Орбан премина в офанзива още преди докладите да бъдат представени в Брюксел. Той нападна еврокомисарят и заместник-председател на Европейската комисия Вера Юрова за отношението и по думите му към неговата страна. Юрова, разбира се, не му остана длъжна и каза, че по никакъв начин не иска да обиди унгарците и унгарския народ, но разбира се, ситуацията в Унгария буди големи тревоги в Брюксел и затова тези две държави логично бяха в центъра на вниманието вчера. Друга група от държави, които се очертаха по някакъв начин като проблемни, сред които влиза и нашата държава, това са другите държави от Източна Европа, Румъния, където Брюксел също има съмнения по отношение на правосъдната реформа, по отношение на борбата с корупцията. Словения беше спомената в този също така в този аспект, Хърватия също. Разбира се, държавите в Източна Европа се споменават и с проблемите, свързани с медийната среда, с евентуална липса на свобода на словото. Но бих искала да кажа, че когато говорим за медийна свобода, в този връзка се споменаваха и държави от Южна Европа, като например Испания, Италия или Гърция. И това бяха всъщност проблемните държави. Докладите бяха представени без да се прави класация за най-добре представилите се или най-лошо представилите се, но имаше и положителни примери, като например Германия, Франция, Нидерландия, Финландия, които се дават от Брюксел като пример за добре функциониращо правосъдие и здравословна медийна среда. Благодаря ти, Деси. Още европейски теми в новините. Европейския съюз започва процедура срещу Великобритания заради опита ти да заобиколи договореностите за Брекзит. Става дума за законопроекта, който беше гласуван в Обединеното кралство и който нарушава договореностите за твърда граница между Ирландия и Северна Ирландия. Ако въпросът стигне до Европейския съд, той може да наложи на Великобритания солидна глоба. Вижте какво каза по темата председателят на Европейския съюз. Проектозаконът в самото си естество е нарушение на задълженията по споразумението за Брекзит. Ако бъде прият в този вид, ще бъде в пълно противоречие с протокола за Северна Ирландия. Крайният срок изтече вчера. Проблемните клаузи не бяха оттеглени и тази сутрин комисията реши да изпрати писмо с официално известие до британското правителство. Това е първа стъпка в наказателната процедура. Писмото приканва британското правителство да отговори в рамките на един месец. Европейският темата ще коментираме сега с Милена Боден. Тя е с нас. Тя по принцип живее в Обединеното кралство. Работи там като журналист. Също е заместник-председател на Консервативния съвет за външна политика. Здравейте, Милена. Здравейте. Да кажем най-напред, има ли реакция на това решение на Европейския съюз във Великобритания вече? Много по-малко, отколкото в България или в други европейски страни, доколкото набързо се разбира в днешно време от Twitter, например. Самият външен министър британски Доминик Раб не е дал реакция и аз не очаквам той да смята това за нещо много належащо. А дали това ще създаде нова криза в отношенията между Европейския съюз и Великобритания по отношение на Брекзит? Има ли опасност, например, от Брекзит без сделка? И това какво би означавало за Великобритания? Тази опасност без сделка, тя е приета като един от възможните варианти, дори мога да кажа един от най-възможните варианти. Съмнявам се, че
Някой е изненадан в днешното британско правителство от реакцията на Европейския съюз. Въпросът е типично брекзитски. 90% ще бъде техническо-правен възел, който трябва да се развърже. 10% политически, но тези 90% ще зависят от 10-те политически. Доколко личността на външния министър Доминик Раб е важна в този по-твърд, бих казала, подход на Великобритания към преговорите за Брекзит в момента? Много важна. Доминик Раб, 46 годишен ястреб, привърженик на Брекзит, дясната ръка на Борис Джонсън, който самият е бивш външен министър, с голяма пломб, привърженик на политиката на Чърчил в исторически план. Той ще изпълнява всичко в пълен унисон с Борис Джонсън по всякакви изисквания, свързани с преговорите за Брекзит. Съмнявам се, че ще има някакво разногласие между него и министър-председателя. Дори много наблюдатели биха казали, самият министър-председател ще води тези преговори. Как променя Брекзит външната политика на Великобритания? Променя много, с доста неизвестни, бих казала, с големи рискове. В следният план, Великобритания иска да има, или поне така заявява, глобална външна политика на нови основи. Търсят се двустранни, тристранни или повече страни, съюзничества. Например, съвсем прясна новина е, че заедно с Канада тя иска да се наложат санкции в Беларус. Проблемът е обаче, че Великобритания е една средно по големина европейска държава, такова и влиянието и в света в момента. Имам чувство, че британците все още се виждат като една империя. Има такова настроение и действително най-големият проблем е, че живеем в нов свят. Официално Великобритания иска да търси съюзници от нейния тип. Средни по големина, с нова визия за външната политика в света изобщо. Най-главните и съюзници, тя иска да бъдат Съединените американски щати, Япония, Германия в Европа и много други държави, но не и нормалните европейски държави, които ние сме се интересували толкова много години. Понеже живеете в Лондон, не мога да не ви попитам как се усеща този втора вълна на COVID-епидемията при вас. Тук чуваме за проблемите на британските студенти, а сред тях и много българи, които не могат да излизат, стоят затворени в университетите. Да, точно така е. Студентите са в най-уязвимата група в момента, поради това, че съвсем ясно е, че общуват. На втората вълна на COVID, сериозно, ако трябва да говорим, се гледа с много по-голям ужас от опасността за затваряне и прекратяване на нормалния живот, отколкото от самия вирус. Това е нормално, така ми се струва. Има ли обаче опасност правителството да пострада, защото така или иначе много са жертвите в Великобритания на този вирус? Не бих казала, че има такава сериозна непосредствена опасност за правителството на Борис Джонсън в момента. А как ще се отрази Брекзит на всички пътувания, които за Великобритания всъщност са изключително важни, защото тя е изолирана и е остров? Отразява се много сериозно в практическия смисъл на думата, че всичко е на намален капацитет, нищо не функционира така, както преди, като в същото време постоянно се говори, че всичко трябва да зафункционира, както е било преди, всички полети, всички транспортни връзки да бъдат възобновени. Мисля, че така ще бъде за доста дълго време. Клатушкаме се в едно неясно положение. Аз ви благодаря за този разговор. Ще очакваме да видим дали вашата увереност в правилния ход на британското правителство според вас ще се окаже верен. Да, благодаря ви още веднъж. Поглед към Гърция сега. Правителството в страната удължи до 12 октомври срокът на ограничителните мерки за пътуване, без това да подлежи на изменение и на допълнение. Предполагам, добре ги знаете, тъй като пътуванията в Гърция са чести за българите. Друга тема сега от репортаж на Евронюс за южната ни съседка. Това е един любопитен пример как съвременните цифрови технологии помагат за популяризиране на стари традиционни занаяти. Вижте.
73-годишният Алексос Нтагиадас приготвя сирене по рецепта, която е получил от своя чичо още докато е бил дете. Мястото е традиционна пастирска колиба от камък, която в Гърция се нарича митато. Сиренето на Алексис е от козе мляко. Почти всички семейства в този район, около 85% от населението, са били пастири. Всяко семейство е имало свое стадо, собствено производство на продукти. През онези години почти всички са произвеждали мляко. В нашето семейство, например, гледахме кози. Аз гледам и сега. Учени от европейски изследователски проект използват нови технологии, за да фиксират предметите и приспособленията в работилницата за сирене, а също така и движенията и жестовете на майстора. В по-широк контекст специалистите се интересуват от културно-географските особености на местността, в която е възникнал този ръчен труд. Използваме скенери за изучаване на материалните обекти от културното наследство. Записваме и движенията на майстора, за да можем после да ги опишем, пресъздадем и повторим. И което е много важно, създаваме културно-исторически контекст, като се опираме на колективните спомени на членовете на общността, в които се съхраняват древните занаяти. Освен за производство на сирене, базата данни на учените съдържа и информация за традиционни умения, като плетене, боядисване на вълна, стъкларство, гранчарство. Инструментите в комбинация с добавена реалност помагат за свързването на занаятите с разнообразните исторически и географски условия, в които са се развивали. Наложи се да разработим общ подход за събиране на данни и представяне на тези занаяти. Това беше трудно. Трябваше да развиваме тази методология, като общуваме с майсторите, за да разберем как да приложим нашите подходи към техните реалности и нужди, като едновременно с това усъвършенстваме техническия си инструментариум. Това е голямо предизвикателство. За да популяризират старите занаяти сред младите хора, които са неразривно свързани с технологиите, учените са избрали игровия подход. Интерактивни комикси разкриват тайните на производството на стъкло, а стари фотоапарати предлагат виртуални пощенски картички. Разработихме тези приложения, за да направим резултатите от нашите изследвания по-достъпни и изчерпателни. Нашата работа трябва да е привлекателна за аудиторията. За да съхраним традиционните занаяти, се стремим по всевъзможни начини да поддържаме интереса на различни обществени групи. Разказите ни за занаятите трябва да звучат съвременно. Според учените, екотуризмът също може да поддържа интереса към традиционните занаяти, а цифровото популяризиране на ръчния труд може да помогне на екопътешествениците при избора на дестинация. Това беше всичко за днес. Ако искате да ни гледате в друг час, можете да го направите на интернет страницата на БНТ, както и в социалните мрежи YouTube и Facebook. А сега останете с Мариана Вехилска и предаването България в 60 минути. Довиждане!